Сигурно се чудите как попъгнах тук. Нека да започнем от началото. Аз съм Майкъл и днес ставам на 6 години. Готино, а? Харесвам видеоигрите и любимата ми игра е Монарът. Нямам брати и сестри, с кое да си играем. Мамо, тати, хайде дай! И сега да се върнем към видеото. Живо и здраво, моето момче, Бог да му благослови. Си номинално време пак за играчките. Vai, Michael!
Ама това не даваш, това дава. Ама гледай да не падне върху тортата. Ама чакай тук. Аси, да не падне върху тортата, ей! Чакай, ще ми стуваш, майко. Така, насочи го към теб. Ако не да опалиш, ще кажа. Това е истинския рожден. Видей го. Защо ги си? Ajde! Малка е камерата, не се забелезва, спокойно. Хайде да го, айде, гледай малко. Честит рожден ден, ангелче мой, бъди жив и здрав, изобилно благословен и знай, че мама винаги ще бъде до тебе и те обича безкрайно много. Честит рожден ден от мен, тати. Благодаря на Бог, защото ти има в живота ни. Винаги се молех за теб и се радвах. И се радвам по-точно, защото Бог ни е дал точно теб в живота ни. Искам да ти пожелая в бъдеще никога да не се отклоняваш от Божия път, винаги да следваш Божия път, да учиш много, да завършиш. Искам обязателно да завършиш. Даже искам да си в армията, ако може. Или футболист, пожарникар, каквото си избереш ти. Но искам да знаеш, защото винаги ще сме с тебе и ще те подкрепяме във всяко едно нещо, което ти решиш да направиш. Обичаме те много. Днеска малкият ми син, той ми е син, внук,
да е жив и здрав, да му Господа дава го Господ благослови. здраве, щастие, 6 години пее, да прави 106 години, И се да така сме да е живи, умен. здрави, се да даваме, се да помагаме. Особено за моя, това е моето сърце, Майкъл. Тази година едно момиче се да има. Това от мене, живи, здрави да са, най-вече внука ми Майкъл. Ние сме двете баби на Майкъл. Пожелавам да е жив и здрав, да расте силен, умен, както до сега. Благослови. Амин. Майка му, баща му, до година едно момиче или едно момче, да са живи и здрави, какво мислят да постигнат. Да се изучи момчето, да стане голем мъж, да се гордеем и винаги с него. Мама и тати да се гордеят с него. Най-важното е това да е жив и здрав.